Здравейте, твичери! Сигурно много... Март се смее, защото правим две интрата едновременно. Сега много от вас се питат къде може да хванем риба. Кажете ни някое платено, дето има риба. Еми сега отиваме на такова платено, дето няма как да не хванете риба. Ще ви демонстрираме гъмжи от пастърва. Въдицата не се плаща. Ловите си колкото искате, но си плащате колко лева килото? И мисля, че беше 11 или 10 или 12. Нещо. Не, 12 не е в такъв случай. Добре, 10 или 11 лева килограма на пастърва, обаче ври от пастърва. Някакъв циментен басейн ли е? Какво представлява? Да, едно циментово басейнче. Има и пастърви обиноси, значи е перфектно да отидете с деца. Става ли за деца, бе? Става за деца, перфектно, има ресторант. Значи... Тия бати трябва ни платят нещо за рекламата. Идеално, значи идеално за семейни почивки, да се разхладите малко и да хванете по някоя риба 100%. Сега ще видим, да, може и да не е точно така. Не, не, няма шанс. За тези от вас, които за първи път посещават канала, това е канал свързан с риболов, аутдор приключения и още куп други работи, които включвам от време на време. Така че може да се абонирате още преди да сте изгледали това видео. Обещавам ви, че ще е много забавно. А за другите, които вече са се абонирали и знаят за какво става въпрос, вие си знаете, ударете един лайк и да ги почваме. Ай! Кай честно, че не си идвал на най-платената на света. Влизането във водата забранено, все едно некой ще иска да влезе тук. В този тиняк. Няма смисъл. А тя водата е ледена ли, бе? Да, да. Къде ме доведе ти, бе? Тук е мега яко, бе. Да. Виж къде ти минава ресторанчето. А тук риби дали има, бе? Да. Риби дали има тук под ресторант? А, викам, гледай патица. Да, бе, ясно. Тук ли е работата? А? Ох, леле, кот, йо, тук е фу, бе, брато. Я пусни камерата. Не, бе, пусни камерата, бе. Пълно е с пастърви албинос. Не знам дали може да се видят на камерата. О, виждат се идеално. Ей, гена. О, тук е брутал. Абе, ще трябва да вземе това. Ще трябва да вземе чантата. Да мога да ги снимаме под земята. Тя е много мръсна предния път. Знаеш, беше кристална зима. Една се, вижди къде са. Понеже хора тук ври от риба, на едната ще измахна куката, да мога само да си правиме кеф. Брутал, брутал, снимаш ли? Братлета тук, я снимай. Братлета тук е мазал. Ето я моята тайна клатушка на Яр. Да ковне мене нещо, да видим на какво ще. Дай проби някоя така. Не бе, братле, чай, че искам... А, уолкърчето. Е, сега пробваме бейби лолкъра, да видим пастърви на лолкър. Така и така, вече на клатушката ги пробвахме, сега ще пробваме и на лолкърче. Ма според мен омахни тройката. А? Махни му тройката. Лолкър, какво викаш, да омахне тройката ли? Да, задължително. Маре на второто. Моля. Добре, моля. Чай, фанаме една риба. Или не? Пишува, Мишо се изкрътил тотално, видя някакви 600 риби и полудя. Добре, айде. Марто каза да махнем тройката, ще бъдем хуманисти. Махаме тройката на локъра и оставаме само единичката отзад, без контра и ги почваме. Тук пред нас е фул с албиноси. Оу! Оу, оу, оу! Батко е вати скот! Айде! Добре! Добре! Брутал шит, момче! Само на работа! Ой, тая го скри целия, бе, бе! Тая го потри! На място ли? Да! Пичове, виждате как дори и наплатено рибите не се закачат! Брутално, човек, брутално. Ето е Марто го хитнах. Не бе, защото гледай, то е така е и то не мога фанат. Те трябва да и трябва да си тройка. Екстрем, момче. Екстрем. До тук Мишо спести 20 лева. Оп, бялата. Оу.
Айде, отече. Уйде коня обара. Оооо. Това ти не е дяла. Отече. Отече, да. Та се закачи. Оооо, тая е от килограм киселата. Чая не ми откъсне верно локъра това. Че съм с... Батко, лачи са пък борбен. Борбени са, Мишо си подбра една от трофейните. Абе, не знам дали е трофейна, но удари на лолка. А има и понад килограм. Това е фанал, външен. Аре, бе, идме. Баси. Рали лайф. Взел съм... Паркъсна клипа. Що? Рали лайф. Добре, жената звъни. Ще дигне малко по-късно, чай. Ааа, прекъсна на видеото. Мишо да, снимам. Ааа, грипа я фана. Яме, снимай се. Продължаваме с локърчето, цъка. Като му захапам леснато и се закачи. Белит. А, да, тук само обиноски. Тук. Да, беше монстър. Ето една оби... Не. Не, това беше грубо. Вземе го. Не. Слагаме едно розово червейче и да пробваме... Айде, де. Не, братле, тие са по-тъпи. По-хитри са по-скоро. Дем. Не можахме да фанеме бяла. Ето. Оп! Изпуснахме тук още бялата албиноска. Я да видим там какво се случва. Не. Изроди. Не. Целта е... Пускай. А така, пускай. Не, още го държи. Тя една го пуска, друга го фаща. Не, има. Не, братле. А, пусна го. Не, фана го друга! Аре, стига, бе. Върви. Аре, плюй, бе. Не, тука. Ема ти го мога. Айде, не. Това е наго друга. Това видео ви е харесало. Искате пак да дойдем тук на Безден. Или вие да дойдете, не ударете един лайк. И не забравяйте да се абонирате. Гледайте сега какво става. Мишо ще остави дарителска сметка. Всички по левче, идваме и правим 6 милиона пастели. Гледай. Значи кастваме е там. И на второто пичване ще има удар. Удар. Мина. Тук вече обаче няма как да се откачи. Защото работата е доста сериозна с тройките. Ще трябва фанеш още една. Да. Чакай да не ми скъса воблер, че са доста борбени, пък аз съм се стънеш такъм. Е, тая е малка, бе. Мога да си позволя още една. Моля да си позволиш още една. Мога да си позволя. Обаче ще пробваме с фиша. Там поне имаме шанс да се откачи. Ооо, на Мишо пръста е on fire. Абе, ти вместо да снимаш! За малко да забие контрат. On fire е на Мишо пръста. On fire. То, вместо да помогне, снима. Истински нека приятел. Нека малко се помъчи. Човек, не само да мъчи рибите. Жената ще се кара. Утре май ще остана без риболов. Тебе, това ти беше цялото. Да не ходя ти. А Мишо утре иска да ходи да бие трофейни штуки. Без мен. Е, тука са. Е, не тука са дали, мега, да мега белите. Само бели, бе. Но това не го видех. Това не го видех, значи не е бял. On fire, бата, и тя не е малка. Да, не пуска. Не. Ай, пусни, бе. Еми, Еми, не ще да пусне, сега какво се случва. Да, бе. Стик му да я режа. On fire, пичове, засечка. Хайде, не скъсвай.
усмихна телефона. Мощни са. Целта ни е да хванем... А, не, не сплю го. Браво. Целта ни е да хванем бяла пастърва. Пастърва албинос. Затова и сме дошли, но повече кълват другите, така че сега продължаваме опитите за бели пастърви. Леко ще трябва, да, трябва да видим къде най-много са. Е, там има доста. Поправяме, мятаме им примамки, задържаме и гледаме да удряме само белите. Ако удари друга, не засичам, защото не мога ги платим. Еге, еге. Мишо закачи една, която не иска и не му изплю. Чакам, останалите чакаме 110. Да изплюе. Не, брат, взима си влакно и това е като, като шаран. Еми, ще я резна. О, бяло, момче, бяло! Бяло ли беше? Да! Скъса! Не! Изпрай, изпрай карабинката! Забрал съм, забрал съм затвора карабинката. Нищо, пак е, пак е по-добре силиконче от 50 стинки. Вместо риба от 12 лева. Вместо пастърва от 12 лева. Ама не беше бяла, просто е белна. Белите се виждат много добре във водата, обаче тъпото е, че не виждате другите, които изкачат из нариделица. Аре, оп! Ей! Резнах бяла и се откачи, когато не трябва. Ей, пред нас. Къде е? Ама тия не искат да видят. Аре, бе! Аре, бе, момче, купале, изяде червея! Изяде червея бяла! Така. Е, така си обречен на смърт. А? Ето ме бяла! Ето, ето, ето. Ооо, красавица! Е, е, затова с... За най-малко! Ето! Бяла, японска, японски ли са тия? Ей, крас! Е, това наистина вече красота. Много трудно се хващат тези красавици албиноските, защото в момента, в който метнете, идва веднага балканката от някъде не я виждате, защото е мътно и се изстрелва и хваща. И това, което правите, трябва да имате топки и да не засечете. Или чакате да изплюе. Няколко пъти, това сигурно 10-15 удара имах такива, ако може би и 20, докато най-накрая хванах тая. Тия не знам по-хитри ли са, но са много красиви рибки. Е, не така, бе, бе. О, то едър си, бен. Едър си, бен. Не, не, ма фиша ковне ли, брат? Обаче па сивенчето е хубаво. О, сивенко. Дай да видим сега и сивена. Брат, то, то е all-in. Понеси 200 грама сам. О, брат. Ето как изглежда и сивена, няма шанс, брат. Най-лакомата риба. Виждате как изглежда сивена. Оба. Значи виждате, имаме американка, сивен и японска пастърва. Тая го е взела в гърлото на Мартун, не можа да я откачи, така че ето вижте по какво се познава и се различава от балканката. Е, тия белите ресни. Най-лесно може да го разпознаете и по голямата уста също. И шарката е различна, но за тези, които не са запознати, по белите перки могат да го разпознаят. Айде, братле. Не знам какво се вижда. А, ми ще ми фана шапката на екрана. Айде, давай. Ало, добре. Видели ли си? Имаш още един каст, айде. Следно. Да, не мисля да си я качвам. Да, не мисля да си я платиш. Ама чай, че то... То обесен си бе някакъв. Марто с фиша от сега само си вените. Поредния си вен, обаче аз направих грешка, че докато гледам неговия сивен, ми удари, докато ми беше въйците във водата. За така степен има риби тук.
фанах някаква много хубава. О, машкар, брат! Гледай какъв красив машкар, бе, братле! Е, по това се познават мъжките от женските. Може да видите по изродясалата му уста. Това не е сьомгова пастърва. Да. Няма такова нещо. По изродясалата му уста може да видите е това топче. Това означава, че е мъжки е в размножителен период. Ти какво фана? Ама тоя мъжкарът беше хубав. Гледай сега коста. Гледай, момче. Гледай, ловим ги. Ловим ги. Цъка, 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 цъка. Набърза. Само най-бързите оцеляват. Мали, какво става? Оп! Белка. Без да се тормоза. Оу! Това литна на... половин метър. Видя ли как скачат във врата? Малко забавяме, оставяме на дъното да потъне и туич-туич, пауза. Туич-туич, пауза. Оп, бяла, бяла въртле. Оу, тая е злобна. Тая е злобна бяла, на нещо се е закачила аут. Тук, вие какво толкова сте се мъчили агиловите белите? Вижте, насляпо даже починахме агилови. При 16 копата, нормално станеш 3 бели. О, та е хубава обаче. Та е хубава и няма да се случи. Я да видя. Та е добра. Я да видя само. Та е добра. Тук ли плащам? Да, да, да. Вътре си плащам, да, да. 11 лева, тук е на комисия. А, добре, добре, добре. А тук ги развъждате? Не, тук не ги развъждаме, тук ги пренасяме от това големия платен, дето мориш. Да. Има други басени, където растат, но там ги се отива, ага. Други преформени. А тука какви има? Тук има същи като от големата езера. А балканки имате ли? Не, само сивени. Те има и сивени, те са шерени. Да, а балканки няма? И балканки имат, а балканки. Има ли? Има. Защото не хванахме ние една. А вие не хванахте. Само това, сивен... Да. Попиляхме се от риби, хора, направо се разцепихме. Верно, челенджа беше да не фаниш риба. Марто, как от сега само 4 сивенчета си взе. При мене удариха 2 обиноса. Те и повече удариха, ама другите ги откачихме, защото иначе сметката после идва дебел. Той се размина с 10 кинта, аз с 20 и откачихме риби за още 100 лева. Долу ще оставя координатите, къде се намира язовира на Безден, да си направите кефа. Не забравяйте да се абонирате за канала и да дадете едно лайкче. А, и споделите в социалните мрежи, за да достигне до повече хора. Напишете долу в коментарите дали искате да дойдем и да пробваме пак тук.